Здравейте на всички, които ни гледате, ние сме Слампи и ОТПР и това е новата поредица в Майнкрафт оцеляване. Това е оцеляване, но не се бойте, че сме на креатив. Първият епизод е само за да ви се представим. Това съм аз, Слампи, с моя скин, който смятам да ви покажа. А по-нататък ОТПР, т.е. аз, ще правим поредица от оцеляване и такива луди неща. Ще оцеляваме заедно, ще правим по-често вече клипчета. Това ни е първото клипче за представяне и намерихме Village. Ще правим първите клипчета, ще ги правим ние двамата, но след това ще започнем да се редуваме, той и аз и така, и това беше само за представяне. Защото с хамачи много лагва и трудно е така в такъв мултиплеер, нали, хамачи сървър, много ни лагва и на двамата, и затова решихме от един профил да снимем, в смисъл от два различни скина да снимаме двамата. Две различни имена, искам да кажеш. И да, това беше първото ни клипче. Ще го прекратим до тук и да, довиждане, ще се видим. И радваме се да гледате нашата поредица, да се абонирате и да харесате. Добре.